Имат ли песните спиране? Добър ден, уважаеми слушатели на предаването "Имат ли песните спиране?" С Дунавско Дайчово хоро повеждаме това предаване, но не от София, а от площад Кастело Сфорцеско в Милано, в историческия център на Милано, съвсем близо до катедралата Дуомо и до пейката на Пенчо Славейков, в един ренесансов замък от 14 век, който днес е музей на изкуството и библиотеката на Милано, където се съхранява последната скулптура на Микеланджело. Точно тук, на този площад, ще празнуваме 10 години фолклорна група Нашенци Милано. Това е фолклорната група, която е основата на всички фолклорни български групи в областта Ломбардия. Ето защо на голямото хоро тук на открито край парка Сфорцеско ще се наловят и нашенци от Верона, Сан Бонифачо и Перуджа. Ще пристигнат гостите от група Пендари Виена, гостите от хор Българска роза Мюнхен, също така гости от домакинството на събора на Мегдана на другата България, от БГ Фолк Ритми Копенхаген и Малмю, и българските гости на фона на звуците и ритмите, изпълнени от Димана и Боян Диманови от ансамбъл Пирин. Български гости ще бъдат и младежите от ансамбъл Пиринска китка. Много вълнуващ празник. Защо? Защо сме тук, за да ви покажем тази история? Защото благодарение на фолклорна група Нашенци и Асоциация за българска култура Милано, вече 10 години, почти всеки месец, с по едно събитие, българската традиционна култура стъпва на различни сцени в Милано, и то не къде да е, защото хор Нашенки се изправят с професионален италиански хор в зала Либерти, една известна зала в Милано, с италианския хор Канто Суспезо. Също така хор Нашенки след селекция е избран да направи концерт в Дните на културата в Милано, в една от музикалните зали на театър Ла Скала. Много още история носят тези години, тези 10 години, и точно за това нашето предаване се излъчва от тук, от Милано, от празника 10 години фолклорна група Нашенци, за да ви срещнем с някои от тези хора, които отдават време, усилия. Какво можем да кажем? Това е една родолюбива, доброволна, безвъзмездна отдаденост, която само потвърждава вазовите думи, че не се гаси, то и що не гасне. И така оставаме на площада в Милано, за да ви приобщим към това събитие. От Милано предавам аз, Цвети Радева, а в студиото в София ми помагат Георги Коларски и Стиляна Алексиева.
На фона на това изпълнение, начало с Натка Караджова, е срещата ни на площад Сфорцеско с Елена Братоева, на която казвам честит юбилей. Елена Братоева идва от Стара Загора, затова може би има връзка с тази тракийска музика. Най-важното в момента, тя е хореограф на фолклорна група Нашенци. Как посрещате тази годишнина? Благодаря ти много, Цвети. Една прекрасна емоция, едно незабравимо изживяване, което мисля, че ще остане за дълго време в нашите сърца, така да ни стопли, да ни сгрява за напред в нашите участия и нашите събития, които ни предстоят през тази година и следващата, разбира се. Какво да кажа? Една голяма приказка, която се случва, да разпространим нашия фолклор тук в Милано, да се опознае, да напълним тази красива площад с нашите шевици, нашите носи, нашите костюми, нашият фолклор и нашата култура най-вече. Елена Братоева, казахме, идва от Стара Загора, но в момента е с кюстендилска носия. Сега, само след броени минути на този площад Сфорцеско в Милано, ще се наловят ръка за ръка, пояс за пояс нашенци от много групи, аз ги изброих вече, но пасторатата ще бъде в носиите. Най-вече, както виждаш, нашата пастрота не е само в носите, в сърцата ни, което е това да се съберем, да празнуваме всички заедно, да бъдем единни, да бъдем обединени и, както казах, да покажем това, което имаме като богатство в България, нашия фолклор и нашите традиции. И това, което буди вълнение сред чуждата публика, особено и българските ритми. Вие сте подготвили песни и хора на Димана и Боян Боянови, които гостуват тук и ще озвучат празника на живо. Всички ще играете върху тези песни и хора. Да, разбира се, ще спомним най-популярните, най-хубавите хора, пъстри, шарени, ритмични, за да може да ахне тук площада в Милано. И последно, вашите пожелания като хореограф на фолклорна група Нашенци. Какво пожелавате за тази 10 годишнина? Аз пожелавам може 100 по 10. За да бъдем все така сплотени, все така единни, да си помагаме един на друг, да се държим и да имаме, пожелавам се да имаме страшно много събития, участия и да разпространяваме нашия фолклор по всяко кътче на земята. Елена Братоева, хореограф на фолклорна група Нашенци. Хайде, хайде, млади момци, и вие, млади ергени, добрала село да идем на това лично сборище. Добрала село да идем на това лично сборище. Там играят и пеят най-лични моми невести, триката хоро си вият, до 4 гайди им свирят. И малка мома невена, голямо хоро повела. Майка невена думаше, слушай, мата ще послушай, не ходи толкова за смяна, не слагай нова премяна. Ще взема да те открадат, в сенограда заведат. И да ме мале откраднат, и да ме мале зачернят, пак хоро аз и ще водя на личен ден, на Петров ден. На това мале сборище, добрала село голямо.
Две семейства от група нашенци Верона вече са при нас. Не Верона, а сам Бонифачо, те вече са сляти. Двете групи отново нашенци, разклонение на нашенци Милано, нали? Семейство Иванови най-напред да ви представим, уважаеми слушатели. Казвам се Албена. Казвам се Емил. От колко време сте в нашенци сам Бонифачо? От 3 години сме в нашинци на Сан Бонифачо. Какво ви доведе в групата? Ние сме израснали с народните танци, харесвани и това е нашия живот, да вървиме напреде. Групата ли ви събра или не? Групата ни събра, да. Много често се случва. И семейство Петрови? Казвам се Дида. Казвам се Горан. С какви чувства сте на 10 годишнината на фолклорна група нашенци Милано? С много голямо желание дойдохме да присъстваме на 10 годишнината рожден ден на нашенци и сме много щастливи. Какво е за вас група нашенци и сам Бонифачо и Милано? Едно голямо семейство. За нас. Веселие. Радост, приятелство, всичко. Една част от едно голямо семейство, мога да кажа, че сме и това, което правим, ни харесва много. Това са семействата Иванови и Петрови от нашенци Сан Бонифачо. Скъпи гости, уважаеми слушатели, в Милано на 10 годишнината на фолклорна група Нашенци
с ръководител Радослава Недялкова, пристигнаха от Виена. Това е група Пендари, ръководена от госпожа Галя Милева. С нея е Стойчо Драгнев, един от младите танцори. Здравейте, добре дошли. Какво ви доведе на тази годишнина? Първо поканата. Благодарим от сърце на нашенци за тази покана. Благодарим за това, че ще бъдем заедно и ще присъстваме на този страхотен концерт и целият празник, който те организират днес. За нас е удоволствие. И вашите танцори ще се наловят след малко на голямото българско хоро тук пред замъка Сфорцеско. Сред тях е Стойчо Драгнев. От колко време сте в Пендари? Здравейте, от 10 години танцувам в група Пендари. Били сте вероятно и на събора на Мегдана на другата България. Да, бяхме миналата година, беше много хубаво. Надяваме се тази година да участваме. Всички тези събития в чужбина са много хубави за групи като нашите, защото обменяме се с хора подобни, нали, на нашата вълна, които са в чужбина и обичат фолклора и си помагат един на друг по този начин. Това ваше присъствие от Виена в Милано е и признак на една подкрепа между българските групи, които се търсят подкрепят. Ето, очакваме и гости от Мюнхен, от далеча Пескара, нищо, че е в Италия. Да, това е приятелството. Всъщност ние за това и идваме. Търсиме нови приятелства, създаваме нови приятелства, правиме това, което и нашенци правят и всеки един състав, който и днес ще бъде, или всичките тези, които са в Европа. Ние правиме фолклора, обичаме фолклора и това е за нас смисъла и, да кажа, и дори живота. Да. Това мога да кажа, да. Кажете няколко думи за група Пендари от Виена. Как живее група Пендари? Група Пендари всъщност и тя прави 10 години, така че не успяхме тази година да направим концерт, но за другата година с вълнение и трепет чакаме, за да може да организираме такъв празник и да поканиме приятели. Да поканиме наистина приятели, както нашенци и много други танцови състави, които да дойдат. И заедно с тях да направим едно честване, един голям празник на културата, на хорото с песни и танци. Вашето пожелание към група Нашенци Милано? Много успех, бъдещи участия и да бъдат най-вече сплотени и да се подкрепят един друг в групата. Да, това е. Бих казала същото, защото танца ги събира, музиката. И да бъдат още по-вдъхновени от това, което правят и да правят за напред и още по-красиви неща в областта на народното творчество. Галя Милева и Стойчо Драгнев от група Пендари Виена. Odolu ide mamo
Още една среща с група нашенци, но това са нашенците от Сан Бонифачо, най-младото разклонение на нашенци Милано, защото групите към Асоциацията за българска култура в Милано са нашенци от Верона, Перуджа и сега Сан Бонифачо. Ние сме заедно с ръководителя на групата от Сан Бонифачо, Таня Младенова, и хореографа на групата Калинка Георгиева. Вие познавате, уважаеми слушатели, Калинка Георгиева като организатор на събора на Мегдана на другата България по време на пандемията от Верона. Ето ги сега тук на живо с поздрав към 10 годишнината на група нашенци Милано. Калинка, най-напред. Добър ден на всички! Искам да поздравя всички слушатели. За нас днес е празник, с днешния празник на Асоциация за българска култура в Милано. Как се чувствате? Пристигате от Верона, от Сан Бонифачо, събирате се, за да дойдете, да не пропуснете. Ами, както самата вие виждате, настроението е прекрасно. От всички точки на Милано се събираме хора. Искаме наистина българската култура да я покажем, да пребъде. Така че всички тези поздравления от хората, които ни спират, с какви костюми сте, откъде сте, за нас наистина е чест и гордост да ги носим и да показваме българското. Таня Младенова? Здравейте на всички слушатели. Аз много съм развълнувана, много съм щастлива, че се намирам тук. Ние от Сан Бонифачо сме една мъничка частица към тази асоциация. И със сълзи на очи са повечето от гостите, но сълзи от добро, сълзи от радост, че сте заедно. Нали? Така да ги приемаме. Да, разбира се. Това сълзите са от радост, защото сме много щастливи, защото сме много горди, въпреки че с много трудности успяваме да съхраним българското. Вашето пожелание към групата нашенци в Милано? Да бъде и да пребъде още много години по 10. Все повече и повече нови членове, които да се присъединяват към нас. Да, защото човек, който се докосва веднъж до групата или просто който се докосва веднъж до българския фолклор, остава частица от сърцето си, остава винаги частица от нас. Калинка Георгиева и Таня Младенова от група нашенци Сан Бонифачо и Верона. Vano Ivan, que canto, Agena, Gergio,
Сега, уважаеми слушатели, при нас на площад Форцеско в Милано, в близост до историческия център, където след малко започва голямото българско хоро, вече са представители на хор Българска роза Мюнхен. Сега питам Михаела Димитрова, какво представлява хор Българска роза Мюнхен и какво ви доведе тук? Здравейте! Българския хор Българска роза в Мюнхен е един женски хор, който съществува от няколко години. Аз съм една от най-новите участнички и ние с много голям ентусиазъм идваме тук в Милано. Отзоваваме се на поканата на група нашенци и им желаем дълги творчески успехи за напред. И да не пропуснем да кажем, че хорът се ръководи от Дафинка Стоянова. Тя е приготвила запис документален, с който да поздравите слушателите на програма Хоризонт. Но преди това, вашият поздрав за група нашенци, Милано. Честит юбилей! Желаем ви още 10 пъти по 10 да празнувате. Вие сте? Елен Оливер Хаджилиева. Как се събирате в Мюнхен? Как успявате да научите българските песни? Ами ние се събираме в Мюнхен всяка сряда и Дафинка Стоянова, нашата ръководителка, ни води онлайн от България, за което ние сме много благодарни, защото по този начин можем да се докоснем до българския фолклор всяка седмица и да сме сред българки и да се радваме така на нашата компания. Михаела Димитрова, ще допълните ли нещо? Желаем успех. На първо място здраве на хор нашенци, на групата нашенци и всички най-хубави творчески успехи за в бъдещето. Представители на хор Българска роза от Мюнхен, ние сега ще слушаме тяхно изпълнение. Море има, кога нема, море нема, само лъже. Море оплела Йованица, шарене чорапце. Море оплела Йованица, шарене чорапце. Море има, кога нема, море нема, само лъже. Море има, кога нема, море нема, само лъже. Море извезала Йованица, шарена кошуля. Море извезала Йованица, шарена кошуля. Има, нема, море
Вие вече чухте, уважаеми слушатели, че едни от най-престижните изяви на хор Нашенки към фолклорна група Нашенци са изпълненията най-напред в музикалната зала на театър Ла Скала, на Миланската скала, по време на Дните на културата в Милано и след това изпълнения с професионален италиански хор. Естествено, че е шумно на този площад Сфорцеско, но след малко българските интонации и ритми ще заглушат този шум. Преди това, нека да чуем документални записи от изпълненията на хор Нашенци в музикалната зала на театър Ла Скала. Чухме документални записи, уважаеми слушатели, от един амбициозен концерт след селекция хорът на фолклорна група Нашенци е избран да участва в Дните на културата в Милано и да изнесе концерт в една от залите на театър Ла Скала. Това бяха записи оттам, но това не е постижението на хор Нашенки, защото хор Нашенки
успява да се качи на една сцена с професионалния италиански хор Канто Суспезо. А вие знаете, че тук в меката на певческото изкуство Милано това не е малко достижение. Още повече хор нашенки са любители. Канто Суспезо са професионалисти и така. Те се изявяват и на концерт съвместен с тях под диригентството на професор Костадин Бураджиев в известната зала Либерти. Но не само. Ние сега сме с Цветанка Николова, която пази живи спомени за тези събития, също така за участието на хор нашенки по италианската телевизия в конкурса Гласове на площада на канал 3. И най-важното, вие сте организатор на ритуала Йорданов ден и вие за първи път хвърляте кръста в една чужда, далечна от България река, Касано от Ада. Здравейте и честит празник! Здравейте, благодаря за поздравите. Много добре казахте всичко това. Много са нещата, за които може да се разкаже. Наистина вълнението беше и остава. Надяваме се и за бъдеще да имаме такива моменти. Много е вълнуващо нашия малък хор, който имаше възможността да се качи на професионална сцена, да пее рамо до рамо с професионалисти на български език. Всички да пеят на български език. И ние сега ще чуем това изпълнение. С две думи, възхитителна е историята и много богата на фолклорна група Нашенци. Всеки месец от годината вие имате събитие, на което представяте българската фолклорна култура като музика и танц пред чужда публика, не само италианска. Разбира се, при всяка възможност участваме в празници на народите, където сме поканени, където навсякъде сме приети с много голямо любопитство и възхищение за техните носи. Но участваме и в една изложба, която показахме в Милано, в която показваме именно тези моменти от нашите ритуали. Под наслова, изложбата беше под наслова за традициите няма граници. Така и днес на площада Сфорцеско, където се намираме и където след броени минути ще започне голямото българско хоро. Във втората част на нашето предаване слушателите на програма Хоризонт ще чуят изпълненията на Димана и Боян Боянови, на чието фон вие всички ще се хванете на хорото. Да, разбира се, всички са добре дошли на този хороводен маратон, който ще се осъществи днес. И като говорихме за богатата история на фолклорна група Нашенци, не е случайно, че само след това голямо хоро вие ще изнесете един юбилеен концерт в зала, концертна зала, предоставена специално, безвъзмездно от Община Милано в знак на признателност за богатата творческа дейност на Нашенци в Милано. Разбира се, да. Когато Община Милано разбра за нашето честване 10 години, се отзова с много голяма радост за нашия принос, който имаме към Община Милано. Дадоха ни възможността, предоставиха ни тази прекрасна зала, в която днес ще изнесем един голям концерт, съвместен концерт, заедно с други групи, гости на нашата годишнина. Цветанка Николова от фолклорна група Нашенци. Цветанка Николова е и певица, и танцор в групата. Ние сега ще чуем, уважаеми слушатели, документалния запис, съвместен с италианския хор Канто Суспезо.
Имат ли песните спиране? В Имат ли песните спиране, уважаеми слушатели, днес гостуваме на 10 годишнината на фолклорна група Нашенци в Милано, Италия. В момента се вие голямо българско хоро точно пред входа на емблематичния замък Сфорцеско в историческия център на Милано. Естествено, фолклорна група Нашенци Милано водят хорото. До тях са се наловили танцорите от техните разклонения, групите в Верона, Сан Бонифачо и Перуджа. След тях са младежите от младежки ансамбъл Пиринска китка от Благоевград, специални гости на събитието. Всичко това под звуците, както вероятно и вие чувате, на изпълненията на Димана и Боян Боянови от ансамбъл Пирин Благоевград. Тук са музикантите от хор Бяла роза от Пескара и от хор Българска роза от Мюнхен. Тук са танцорите от група Пендари Виена. Тук са и представители на групите БГ Фолк Ритми в Копенхаген и Малмю. Един невероятен празник, който ознаменува 10 годишна, много богата българска история. Защо е значим този празник? Защо заслужава внимание? Защото по този начин, чрез фолклорна група Нашенци Милано и чрез Асоциацията за българска култура в Милано, България не просто гостува в Централна Европа, тя присъства всеки месец с събитие, концерт, изява, фотоизложба, ревю на носи и каквото още се сетите, всичко свързано с българската традиционна култура. Ето защо продължаваме да ви срещаме с участници в фолклорна група Нашенци Милано. Malta
минути преди голямото хоро на площада Кастело Сфорцеско в Милано е срещата ми с Катя Маркова. Ние сме на репетицията в репетиционната зала, за това чувате тези шумове, уважаеми слушатели. Честит юбилей, честита годишнина, госпожо Маркова. Казахте ми в предварителния разговор, че сте родени в Видин. Какво ви доведе в Милано? Добър ден на всички. Да, родена съм в Видин, отраснала съм в Ахтопол. С течение на обстоятелствата. Вече 14 години съм тук. Познавам асоциацията в интерес на истината от 2013 година, но беше твърде рано да стана активен член, защото синът ми беше мъничък. Затова се завърнах 2017. Записах се на начинаещи хора и точно тогава се сформира групата Нашенчета. Много скъп така и мил период от моето членуване в тази асоциация. Както сами разбирате, емоцията в днешния ден наистина е голяма. Нямаме търпение празникът да започне. Като цяло в нашата асоциация има най-различни хора, но има нещо, което ни обединява и това е една емоция. Тази емоция всъщност ни е дар. Тя ни е дар от нашите деди, тя идва от коле. И е грехота ние да не продължиме да я следваме чрез нашите хора, песни и в този ред на мисли чрез нашите букви. Вие представяте в Милано българската култура не само чрез народните песни и танци, но по реда на националните празници. Ето, например, на 3 март на националния празник на България озвучавате с песен народна и танц пейката на Пенчо Славейков в Милано, а на 24 май букви, големи колкото човешки ръст, разнасяте букви на кирилицата из цяло Милано. Да, нашенци не са пропуснали един на 24 май. Винаги има някакво честване. Или ще е концерт в парка на Кастело Сфорцеско, или ще е шествие, което прекосява целият център на Милано. Емблематичен за този празник е паметникът пейката на Пенчо Славейков, който е открит точно на 1 ноември 2019 година и от тогава е наистина място, което ние се събираме, откъдето тръгваме с тези големи букви. И ние сме огромна атракция, защото сме облечени с народни носии. Има музика. Спират ли ви, питат ли ви какво означават тези букви на кирилица? Абсолютно винаги ни питат, ние им разказваме какви са тези букви, кой ги е създал, каква е била мисията. Всъщност ние по някакъв начин сме посланици на българската култура. Затова, макар и далече, ние имаме нашата малка роля тук. Сами изработихте тези букви? Да, имаме много креативни момичета. Изобщо в нашата група има не само креативни, ние сме и много любопитни. Няма нещо, което да ни се покаже. Ние сме просто широко отворени очи и сърца за фолклор, за бродери, за плетки, за песни, изобщо всичко, което е свързано с България. И сигурно сте със специално отношение към човекът оркестър, ако мога така да я нарека, към мотора на всичко, което започва от група Нашенци и Асоциация за българска култура. Радослава Недялкова, нашите слушатели я познават от миналата събота в нашето предаване, когато тя организира и срещата на представители на Асоциацията на българските фолклорни групи в чужбина в София. Да, Радослава Недялкова и вие около нея. Да честитим и на нея този юбилей. Абсолютно сте права. От нея тръгва всичко. Това е една нейна сбъдната мечта и по този повод ние, нашенци Милано и нашенци Сан Бонифачо, сме и подготвили една прекрасна изненада, една чудесна носия. От кой край е тази носия? Радослава Недялкова идва от село Лиляче, Врачанско. Каква носия ще носи сега като дар за 10 годишния юбилей на фолклорна група Нашенци? Една прекрасна шопска носия. Не може да бъде друга. Няма как да е друга, да. Надяваме се наистина всичко това, което ни се случва, да е само началото, да предстоят още много такива десетки юбилеи. Това да е тръмплина, да се случи нещо още по-голямо, още по-красиво и го пожелавам и на двете групи Нашенци Милано и Нашенци Сан Бонифачо да сме още по-единни и да се множиме колкото се може повече. Така да бъде и така ще бъде с този ентусиазъм.
Аз само исках да добавя нещо. Нашите слушатели знаят, че всички вие само финансирате тази дейност и вероятно в този смисъл е много скъп дар тази носия, която сте подготвили за Радослава Недялкова. Абсолютно всяко нещо се финансира от нас. Ние нямаме никакви спонсори. Разбира се, всеки един е участвал с колкото е сметнал, че може да си позволи. Друго нещо ми се иска да споделя с вас. В тази асоциация са членували много други наши сънародници. Някои са бивши, други настоящи. Пожелавам си и други да дойдат при нас. Това, което ми се иска да кажа, че всъщност за всеки един от нас е гордост да носи титлата нашенец, защото нашенец всъщност означава българин. Катя Маркова, певец и танцор в фолклорна група Нашенци, Милано. Заигра са хоро голямо на кабата мамо край село, на кабата мамо край село, край нашата къща, на кабата мамо край село, край нашата къща. Тъй, дюс, диби, дюс, тъй се случи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Тъй, дюс, диби, дюс, тъй се случи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Всичките моми там бяха хубава рада не дойде, нали е много работна още скупостна, тъчеше да иди плеше, шарени пъстри пристилки. Тъй, дюс, диби, дюс, тъй се случи, тъй се преди, тъй се тъче радо. Тъй се преди, тъй се тъче радо. Хоризонт. Венци Соколов и Евгений Апостолов са част от мъжката група към фолклорна група Нашенци. За първи път те внасят кукерските маски от село Джерман и ги показват на карнавала, традиционния карнавал в Милано. Имаше ли интерес към тази проява? Първо, Венци? Да ви кажа, огромен интерес има от италианската публика. Кукерите са нещо невиждано в тяхната традиция. Много интерес от малки, от голями има, как са направени. Спират ли се, питат ли ви колко тежат? Да спират, да ни питат по-точно, не, но искат така снимки малко да си направят с нас. Нали? Все пак е нещо, което не всеки ден могат да виждат. Евгений? Спират ни, наистина ни спират и се интересуват за обичая, за техния происход. Обясняваме и така. Кажете нещо за вашата лична история. Как попадате в група Нашенци? Играли ли сте преди това? Откъде идвате от България? Венци? Аз попаднах след едно съобщение така от асоциацията, което го видях случайно. Асоциация за българска култура в Милано. Аз имах така интерес огромен още от България, но не съм имал такива условия, които да се запиша. След като видях, на други ден вече бях с контакт с нашата президентка на асоциацията, Радослава Недялкова. Потърсих я и записах се веднага и мъжете бяха тогава малко. А сега още по-малко? Сега още по-малко, но много голям интерес имахме така
да се каже. Все пак мъжете винаги са добре дошли, защото по-трудно малко, нали, мъже да се намерят в един танцов състав, отколкото момичета. И от записването ми преди 8 години, така, 7 или 8 години, аз съм един от най-възрастните танцори, Евгений? Аз най-случайно на една отпуска за Нова година се запознах с една бивша наша колежка, да кажем, от Нашенци, която ми сподели, че играе в Нашенци в Милано. И аз, като се прибрах след отпуската, веднага потърсих информация как да се свържа с Ради и се записах. За нас е едно разтоварване след дългите дни работни и се забавляваме най-вече. Днес празнувате 10 години фолклорна група Нашенци. Какво ви носи тази история? Нашенци представя през цялата година България в Милано и не само в Милано. Имате почти по едно събитие на месец, най-малко. Да, събитията все пак не са малко. Отдаваме доста енергия, сили, все пак за да представим нашите традиции и фолклор извън граница, което не е малко, не е и лесно. За нас е една чест така да бъдем част от това събитие. 10 годишни не е такава дата, която е кръгла годишна, така да се каже. Голямо удоволствие е за нас да бъдем част от това събитие. И вероятно е мотивиращо, за да продължите. Естествено, мотивиращо е и трудно ни е наистина да поддържаме фолклора и традициите в чужбина, но се справяме. С всички трудности и неволи се справяме. Евгений Апостолов и Венци Соколов, част от мъжката група на фолклорна група Нашенци Милано. Само след 2 месеца, през февруари, можете да ги срещнете като кукери от село Джерман на карнавала в Милано. Sadila, Yana, Sadila, Yana, Lele, Rampia, Bosi.
Зоя и Денис Благоеви са майка и син, свързани с историята на фолклорна група Нашенци. Денис Благоев е на 23 години и е най-младото попълнение в група Нашенци. Как заиграхте, Денис, в тази група или покрай майка си? Покрай майка си, тя вече танцуваше и затова започнах и аз, ходих и на няколко репетиции за проба. Вие в повечето години от тези 23 ваши житейски живеете в Италия, нали? Да, 21 година и живеем в Италия вече. Какво са българските танци за вас тогава? Защо тръгнахте към тях? В началото беше начин да се добавим към българския фолклор и към родината си, защото аз, живейки тук, ми е малко по-трудно. Не винаги успяваме да се върнем в България. И после започнаха да ми харесват самите танци, самото игране и танцуване. Сега към Зоя Благоева. Вие играли ли сте български народни танци в България или тук в Милано попадате сред тях? В България не. Тук започнах да танцувам и много ми хареса и така останах да танцувам 8-9 години вече. А освен, че ви харесва, мотивира ли ви интересът на чуждата публика, защото вие сте в различна среда от българската публика? Да, от 2 години вече виждам голям интерес в италианците към народните танци като цяло в Европа. Не само българските, но също така и много балканските танци им харесват. Как усещате тази 10 годишнина на групата? Какво е за вас този празник днес? Той е специален празник. Цели 10 години вече как в Милано успяваме да правим нещо българско, традиционно. Откъде идвате от България? От Дупница. Вашето пожелание за този празник, ще продължавате ли, Денис, с група Нашенци? Да, пожеланието ми е да вървим след напред, да правим много събития български и да продължаваме да възвръщаме българското в Италия. Зоя и Денис Благоеви, майка и син, участници в фолклорна група Нашенци Милано.
Господин Славимир Славов работи в България в системата на сигурността и след като приключва тази своя дейност, живота го отвежда в Италия. Запален от дейността на Асоциацията за българска култура в Милано и фолклорна група Нашенци в Милано, той става един от инициаторите на фолклорна група Нашенци в Перуджа, където работи тогава. С какви впечатления сте вие от този период в живота си? На първо място с незабравими впечатления от хората, с които работех там, заразен от техния позитивизъм, от тяхното желание да се развиват в фолклора, от всичко това, което даваха от своята душа и сърце. В района на Перуджа до създаването на групата нямаше никаква културна българска институция. Ние бяхме първите. Мотивираме това, че за хората, които познавах, на тях видях, че им липсва българското, липсва им българския фолклор и най-вече липсва им България, липсва им родината. И това беше една частица от България, която ние успяхме да пренесем в далечна Италия и в Перуджа. Вие участвате активно и в инициативите на Асоциацията за българска култура. Защо? Участвахме активно, тъй като в лицето на ръководството на Асоциацията за българска култура в Милано на Радослава Недялкова, на Калинка Георгиева и всички колеги, които бяха там, видяхме едни позитивни, едни млади хора, успели хора, българи, които се стремат да покажат много от положителните неща, които се случват в България, не само в българския фолклор, да го пренесат сред българската общност в Италия конкретно и да покажат на децата, че родината ни е значима. Славимир Славов, един от инициаторите на група Нашенци Перуджа. Дръж се, землю, шоп те гази! Седнало до вечера, налево, води налево, на сребърната ралия, налево, води налево. Налево,
Много от българските студенти, които учат в Милано през последните 10 години, стават част от фолклорна група Нашенци. Сред тях са Ивета Гочева, Марията Косенова и Кристияна Брънзалова. Да чуем сега какво е за тях група Нашенци и Асоциацията за българска култура в Милано. Ивета Гочева. Нашенци за мен е било семейство на първо място, защото това е най-хубавото време от цялата седмица, споделено заедно с нашите сънародници в едно наистина семейна обстановка, приятелска, в която освен ние да научаваме нови знания в пеенето и в танцуването, получавахме топлина и така мечтаната и липсваща за нас българско трепета от това да се поговорим на български, да си донесем нещо, което да ни зарадва българско и най-вече да се съберем като общество, като българско общество в чужбина. Марията Косенова. Разбрах, че в Милано има фолклорна група. Отидох на първия урок там и в крайна сметка останах цели 5 години. Аз изключително много съм се наслаждала винаги на самите часове, прекарани в залата. Силни и приятни емоции, които мисля, че могат да се изпитат само в такава обстановка, защото някак си е различно, когато нещата се случват извън родната страна. Имали сме много пътувания заедно и наистина за мен това е голяма част от целия ми престой в Милано. Кристияна Брънзалова. Преди това живеех 3 години в Манчестър и там започнах с народните танци. Усърдно търсех някъде, където да продължа с народните танци и се запознах с Ради в интернет пространството. Радослава Недялкова, която е ръководител. Точно така. Да. И всъщност те наистина се превърнаха в едно семейство за мен. Даже сега срещам една от най-култовите ни истории, когато беше 5-та годишнина на Нашенци, на генералната репетиция за годишния концерт, аз счупих кръка. Точно докато танцувахме и на всичкото отгоре бях и в сесия. И помня как всеки един човек от асоциацията се превърна в брат, леля, чичо, сестра, майка. Водеха ме на лекции, водеха ме на изпити, носиха ми инжекции. Просто всеки ми помогна и нямаше момент, в който да съм се почувствала без топлина и без семейна обич, защото всички знаем колко е важно това, когато живееш в чужбина. Ивета Гочева, Марията Косенова и Кристияна Брънзалова, които са част от Нашенци при пребиваването си в Милано. Червено фешче видиш ли, ага го кривкам, галяш ли? Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, кривкай го. Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, кривкай го. Видиш ли, ага го носям, галяш ли? Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, носи го. Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, носи го. Жълто фустанче видиш ли, ага го носям, галяш ли? Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, носи го. Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, носи го. Ляска ти кундри видиш ли, ага ги тропкам, галяш ли? Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, тропкай ги. Галям, галям, а как да ни галям, колко но можеш, тропкай ги.
Шерени шалвари видиш ли, ага ги футам, галяш ли? А галям, как да не галям, колко но можеш, футай ги. Галям, как да не галям, колко но можеш, футай ги. Милано сродни души се събраха, заедно песни запяха, хора заиграха. Така започва стихотворението, с което доайена в хор Нашенки и в фолклорна група Нашенци кани гостите на събитието днес, 10 години фолклорна група Нашенци. Аз съм заедно с госпожа Светлана Георгиева. Тя наистина е жива история на фолклорната група. Здравейте, аз съм Светлана. От 10 години съм в Нашенци. Това е един много хубав колектив. Просто нямам думи да ги опиша. Хора, млади, които правят такива тържества, които в България не могат да се видят. Те са просто за мен истински патриоти. Не само в тържествата, мисля, че и усилията, които полагат всички за да участват в дейността на фолклорна група Нашенци, в хор Нашенки и в Асоциацията за българска култура в Милано, всичките тези усилия наистина заслужават внимание. Искам да поздравя всички млади хора от Нашенци, да им пожелая много здраве и още дълги години да се срещаме на такива тържества и не само на тържества, и на фестивали, и на други изяви. На всички пожелавам много здраве, щастие, успех във всяко начинание. Можем да кажем, че фолклорна група Нашенци е един представителен ансамбъл за България, който почти всеки месец се появява пред чужда публика, най-малко тук в Милано. Аз обичам да пея. Имали сме много изпълнения. Много голямо впечатление ми направи изпълнението в град Форли пред студенти, които изучават български език. Те се хванаха на хорото с нас, кусиха от моята питка, която месих и беше много весело. Просто подражаваха като истински българи. Това е един университет за преводачи. Точно така, както и днес на хорото се налавят и случайни минувачи в музейния комплекс Кастелло Сфорцеско, където се играе голямото българско хоро с пастроцветни носи от цяла България. Ако имате възможност, включете в YouTube, ако случайно не знаем дали ще се качи, но просто си заслужава да видите празниците на българите, на Мегдана на другата България, нашите празници в Милано и въобще изобщо на всички групи. Просто със сълзи на очите ще ги гледате, защото това са едни млади хора, които работят, които печелят, които помагат, занимават се с благотворителни цели, а също така са завършили много университети тук. Нашите деца, нашите българи са много интелигентна нация и трябва да им се даде рамо, за да преуспяват навсякъде. Светлана Георгиева, доайен в фолклорна група Нашенци. Полечка тропе, младо женче, да не ми настъпиш по станчето. Полечка тропе, младо женче, да не ми настъпиш по станчето. Настъпиш по станчето, явиш мама от те гледа. Да не ми настъпиш по станчето, явиш мама от те гледа.
теб мама да мен баба, ако гледа, нека гледа, на теб мама да мен баба. Полечка тропай, младо младоженче, да не ми настъпиш кундурките. По полечка тропай, младо младоженче, да не ми настъпиш кундурките. Настъпиш кундурките, я вижте, но он те гледа. Да не ми настъпиш кундурките, я вижте, но он те гледа. Ако гледа, нека гледа, на детето на мен дядо. В Милано, уважаеми слушатели, се продължават празниците по повод 10 години от фолклорна група Нашенци Милано. Голямо разноязично беше множеството на българското хоро пред парка Сфорцеско в историческия център на Милано. Сега програмата продължава с юбилеен празничен концерт, на който се очакват официални гости посланник Тодор Стоянов и генералния консул Ана Паскалева, също така представители от община Милано, която безвъзмездно предоставя залата в знак на признателност към фолклорна група Нашенци за постоянната и активна творческа дейност в представяне на българските традиции в Италия. Така завършваме това предаване и ви обещаваме още срещи с участници в фолклорната история 10 години група Милано. До вечера ще завърши денят с фолклорна хоротека, където ще бъде и премиерата на късометражен документален филм 10 години фолклорна група Нашенци Милано. Цвети Радева от площад Сфорцеско в Милано с благодарности към колегите в студиото Жоро Коларски и Стилияна Алексиева.